Отбор на месец септември. Следващата година уредите, с които ще играем по регламент, се променят, така че двете съчетания ще не бъдат нови. Вече работим по тях. Имах така желанието да привлека още момичета в отбора, да сформираме два състава, в които да са. С това ще подобриме качеството на работа при нас. Ще сме застраховани един вид, от, ако някой случайно се контузи, да имам възможност да заменям с други гимнастички. Общо взето това са промените. Продължаваме да работим. Следващата година може би ще бъде една малко по-спокойна година за нас, тъй като успяхме да извоюваме квота за Олимпийските игри в Токио. В Токио ние бяхме първия отбор от България, всъщност, който има вече квота за Олимпиадата. Така че следващата година, надявам се да ни е, не бих казала спокойна, надявам се да е изпълнена само с положителни емоции. Идеята е не да конкурирам първи и втори състав, идеята е всички момичета, 10 на брой, които ще бъдат в състава, да работят едновременно и всяка да може да замества една от основните състезателки. В никакъв случай да правя конкуренция между първи и втори състав. А и те самите знаят, че при мен титуляри няма, който работи най-добре и се представя най-добре на състезания, той попада в отбор. За мен постановката на всяко едно съчетание е ново предизвикателство. За всяка една композиция се стараваме много и аз, момичетата и екипа, които работят с тях. Така че за нас винаги е предизвикателство и това да направим ново съчетание. Всеки път се стараем да са по-различни, по-оригинални. Естествено, придържаме се към така известния български стил в художествената гимнастика и стила, който показват момичетата, именно залагаме на риск, оригиналност и сложност. Първите така големи състезания започват април месец. Това са 4-те световни купи, които са всеки уикенд на април. И много се надяваме, тъй като националната база на стадион Раковски ни е изключително тясна. Там работят националните гарнитури, как девойки, ансамбъл и индивидуално. Индивидуалните гимнастички жени, които са основен и разширен състав. Ние също сме там с двата отбора, имаме изключително малко място и в момента сме малко притеснени поради този факт, но надявам се, че федерацията прави всичко възможно, както и Министерството на спорта, за да ни подсигури една нормална обстановка за работа. Тази манипулация, която ще ми се направи, всъщност няма да отнеме кой знае колко много време. Към 3-4 седмици е възстановяването и след това ще съм във форма да влезна и да продължа с останалите наравно. Всички неща, които са необходими за поставянето на съчетанието. Музиката за едното съчетание вече почти готова, другото все още обмисляме как да се стане. И вече сме почти готови с съчетанието с топки. Децата се включиха много активно в целият процес на измисленето на елементи, бяха много креативни и мисля, че така ще се получат доста добри съчетания през новия сезон. Надявам се, поне.